се комари, какво? Гледай, какво фърчат. Они са на пустиняк. На пустиняк фърчат. Не, бава да го е. Като правителствени мерцедеси фърчат тука, бако. Мамата. Бах, техна майка. Бах, ти нигерийските комари. Май. Бац, тия няма тия кинат. Они кинат. Това не са хуботеваци, това са бурги. Япат и джапанката е бах, техна майка. Ще бе откинати джапанката, въце. Те, това са подготвят от те вече да... Шо и да апеде, това букук. Го и другия. Това са нагнил. Това са нагнил на куче. Че не го интересува. Какво да апе? А я ще нагоре. Марин. Майко. Тия букуци, де. Ама да прибиеш, ама колко да избиеш, бе. Ако и всичко е запалене. Мали. Беги. Спираме предаването, че направо ни е баваките.